Здравейте и добре дошли в този урок по програмиране на C++. Започваме с възможно най-лесната програмка на света, а именно програмката Здравей свят. Може би сте виждали такива примери в всяко едно ръководство за програмиране на всеки един език. Какво е важно да знаем преди да започнем да програмираме на C++? Това е език за програмиране, който бива компилиран до изпълним код. Source кода бива компилиран до изпълним код. Съответно, имате нужда от среда за разработка, където да напишете source кода и след това имате нужда от компилатор, за да го компилирате и да произведете изпълним файл. С цел да улесним този процес и да стартираме по-бързо, ние ще използваме онлайн компилатор, популярен сайт OnlineGDB, който разполага с компилатори за множество езици, като един от тях е C++. Още като отвориме прозореца на този онлайн компилатор, виждаме написана програмка, минимална програмка, която изпълнява, извежда съобщение на екрана Здравей свят. Как ги изпълняваме програмата? Натискаме бутона Run. И съответно тук виждаме в конзолата съобщението Здравей свят. За да напишем програма на C++, тя трябва да съдържа минимум набор от инструкции. Например, трябва да има main функция, от която стартира всичко. Тази main функция има синтаксиса на всяка друга функция, а именно името main, кръгли скоби, в които бихме могли да поставим параметри, и фигурни скоби, в които поставяме изпълнимия код. В C++ променливите и функциите са строго типизирани, което означава, че имаме тип на функцията и този тип е обозначен като int. Integer от английски означава цяло число. Така че в края на изпълнението на тази функция тя трябва да върне с думичката return, което означава буквално връщам, трябва да върне цяло число. В случая връща 0. Когато main функцията върне 0, това означава, че е приключила успешно своето изпълнение. Бихме могли да посочим друго цяло число, като например 1, което да бъде върнато в края на изпълнението на тази функция. Това означава, че вдигаме флага за грешка. Или поне така е прието в програмистките среди. Правилното завършване на изпълнението на тази програма е с return 0. Така, следващото нещо, на което искам да ви обърна внимание, е std cout ъглови скоби Здравей свят. Това е инструкция, която указва на нашата програма да изведе на конзолата cout, C идва от конзола, out идва от изход, изведи на конзолата съобщението Здравей свят. Самото съобщение е заградено в кавички, което обозначава, че това е string или текст. Също така нещо много важно, за да можем да използваме оператора cout, ние трябва да извикаме библиотека iostream. Извиквам я чрез думичката include, командата include. Хаштаг include iostream е библиотека или още наречена модул, която ни дава възможност да взимаме информация от конзолата и да публикуваме информация на конзолата на нашия компютър. Благодаря ви и ще се видим в следващия епизод.